Здравейте, уважаеми зрители на Фолклорна трапеза! Днес ще излъчим втората част от предаването, заснето в град Дряново, където наши любезни домакини бяха изпълнителите от вокална група Стринавско ехо към Народно читалище Развитие 1869 година. Ще видите отново интересни рецепти, свързани с пролетните празници, много песни и настроения. Бъдете с нас! Приятели, фолклорна трапеза продължава с кулинарните изкушения в град Дряново. До мен сега е госпожа Мария Тумбалова, която е ръководител на вокална група Стринавско ехо към Народно читалище Развитие 1869 в град Дряново. Да видим тя днес с какво ще ни изненада. Приятно ми е, че сме тук. Радваме се, че сте ни дошли на гости и смятам, че наистина нашият състав ще се представи достойно и ще очарова публиката. Какво ще ни покажете днес като ястие? Аз ще ви покажа днеска една много бързо приготвяща си питка. Прясна пита, всъщност това е прясна пита, за която са необходими съвсем малко неща, много желание от страна на домакинята и много малко време за приготовление, при положение, че тя има гости и те докато се изпият ракията, питката трябва да бъде готова. Така, слагаме началото с това какви продукти и горе-долу в какъв грамаж са ни необходими. Ами аз както я правя, така ще я представя. Значи за целта са необходими една кофичка кисело мляко, една лъжичка сода, слагам лъжичка сол, малко бак пулвер и лъжичка олио. Включвам си фурната. Когато гостите са седнали, са започнали да си пият ракията, включвам си фурната, месвам и без да втасва питката я хвърляме в печката да се пече. Добре, започваме сега. Какво е първото нещо, което правим? Първото нещо, което я правим, да си отсеем брашното. Колко пъти го пресявам? Един път. Един път пресявам брашното. За да бъде пухкаво? За да бъде пухкаво и да може
това, което мислим да направим, да стане сполучлив. Нека докато приготвяме питката, да ни разкажете малко повече за групата. Кога е създадена, колко дами пеят в нея, има ли господа, които са се били включили, какво развитие, какви награди? Ами, значи, Средавско ехо се, като име на групата се, от началото. И се кръсена е така, близо до Дряновския манастир има една местност, която се казва Стринава, и оттам сме избрали името и на групата. Групата не беше група, тя беше цял хор, който наброяваше 30 дами. Дамски беше. Дамски хор за триглас звучение към клуб на пенсионера. Сега по-настоящен той се казва Колюфичето. И създаден е на 1 октомври 1984 година е създаден хора и от тогава се съществува. Много дълга история. С много участия, с много награди, с много медали. Само дето са се сменили певиците. Тоест тези, които са били 1984 година, в настоящия момент само съм аз. Всички други останали са с мене, но са много добре пеещи. С много добри гласови данни, вие ще се убедите в това. Казахте, че сте започнали като пенсионерски клуб, но все пак има ли приемственост, има ли по-млади хора, дами, които не са пенсионери, но пък имат желание да пеят? Ами, на този отговор мога да... На този въпрос ваше, извинявам се, мога да отговоря така, че зависи от настроението, зависи от атмосферата, зависи от начина на работа на ръководителя и основно на тук присъстващите дами. Защото с каквото разполагаш, ако умееш да работиш с него, нещата се получават. И аз твърдя, че се получават при нас. Нямаме никакви проблеми в това отношение. Но се поддържа 11. Бройката на дамите е 11. 10, 11. Били сме повече, но сега сме толкова. Какъв репертуар имате и колко песни? Жанрово разнообразие. Богато жанрово разнообразие. Значи групата съществува като народна от тази година. Даже ние още нямаме костюми. Тези костюми сега, които сме облякли. И мисля, че споделям едно и ваше мнение. Много красиви, аз много ги харесвам сега. И изчаквам малко да минат и ни избори, да настояваме да се ушием наша собствена носия. Тези носии, с които са облечени сега, сме ги взаимствали от друг състав. От състава на слепите към Дряново. Вие казахте, че така богато жанрово разнообразие, но какви песни, от кои етнографски области най-много така ви лежат на сърце да пеете? Ами нормално е да ни лежат песните от нашия край. Просто няма как, защото почти всички сме произходили, идваме от селата. А в селата фолклорното богатство е просто най-богато. Наистина е най-богато. И аз го твърдя за това, защото аз съм от Гостилица, което е съседно село на Дряново. И моята майка участваше в състава и за изворен фолклор към читалище Христо Ботев Гостилица. И много добре пееше и сега пее. Вие сте закърмена с фолклора, с българското. Да. Добре, нека да видим сега, да продължим, защото гостите, докато вече си спият ракията, трябва да слагаме питката да се пече. Пресяхме брашното, какво правим после? Сега ще си намазним тавичката. Ще намазним тавичката, защото да не залепва. Той алуминия малко е... Но тя е най-удобна и просто в нея много добре се изпича питката. Била тя с сода или с мая. По-обилно я намазвам. Да, намазвам я с олио. Правим си кладенче в брашното. Сипваме си млякото. И в него ще сложиме лъжичка сол. Лъжичка сода. Чайна лъжичка сода слагаме. За набухване. За набухване. Слагаме сол обязателно.
Една лъжичка сол слагаме. Хайде, ще маничко. Капваме също малко олио. Може две лъжички, не е много. И малко бак пулвер. Аз слагам бак пулвер. Някои може и да не слагат, пак ще стане и без бак пулвер. Но... след като има сода. Да, след като има сода, содата е напълно достатъчна. И после месим. Но преди да почнем да месим, си включваме фурната. На 4. На 4 си я включвам, те 250 градуси и месвам. Тоест трябва да е загрята на 250 преди да сложим да се пече питка. Тя приблизително трябва да е готова, защото самото месване трае не повече от 10 минути. Тоест за това време тя трябва да се загрее. Традиционно ли се прави тази питка тук, по празници или... Това е първо, че е традиционно и второ, че е удобна за правене, защото бързо става. За нея не изисква време на втасване, докато при питката с мая, когато аз я правя, втасвам два пъти. А тук просто месваме и в намазата на татавичка я разсиламе и я слагаме във фурната да се изпече. Нека пак да се върнем малко на фолклорните традиции. Вие казахте, че сте от Гостилица. Някакви интересни, характерни хора, освен песните, обичаи. А, Гостилица... Гостилица е какво? Гостилица е много богато на традиции, на обичаи, които в града не са така застъпените. И то няма как да бъде. То е логично това. Но и тук правим. И сега... Възраждате? Да, разбира се, ние започваме. Аз това ми е хубаво на мен и се надявам, като го започнем и вие да настоявате и ние също да работим и да си взаимстваме с традициите и с обичаите. Да ги запазим. Всъщност да ги запазим, защото е много важно. Какви участия имахте? Ние участвахме, значи, ви ме попитахте за песните, които ние подготвяме с групата. Ние винаги сме готови с всякакъв вид песни. Малко е трудно да се работи, защото народната песен се подготвя по един начин, а другите песни се готвят по друг начин. Тоест, става въпрос за начина на звукоизвличането на звука, на самата песен. Така че ние пеем. За 3 март участвахме на... и не само сега. Участвахме за празника, националния празник на България. Участвахме с патриотични песни. Песни за България, за българката. Много хубави песни има, всякакви. Освен това, се явяваме и като група за стари градски песни. Даже повечето сме участвали с такива песни. Имаме отличия в редовно... Идваме в Търново, участваме в Свищов с песните на Георги Бейков. В Стара Загора, под липите Златен прах с ирония. В София сме взимали първи места. Изобщо на много места. То просто трябваше да донеса тук папката с наградите, та да ми бъде по-лесно да ги похваля. Да се похваля. Учени, които ни помогнат, и на баба ми.
Вечер в хотела, видях моята Изабела, на цялова в тъмнината, една личност по стаката. Аз поисках обяснение, тя ми каза с извинение. Чуй ме, той е танцувача, той ми учи кукарача. Кукарача, кукарача, чешта ми ръка да извен. Колко пъти сте участвали в Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново, тъй като тази година предстои юбилейното 20-то издание? Смятате ли да се включите отново, ако сте участвали? Какви награди имате оттам? Оттам имаме почетния знак на... Имаме лауреатски звания, присъдени. Имаме първа награда за авторска песен. Това наистина е стимулиращо. Първа награда за авторска песен, която песен на... Аз изпълних индивидуално, а пък автора на текста е на наша бивша певица, която я няма, за съжаление. Колко пъти сте участвали на Старопланински събор? Участвали много пъти. Като бройка не бих могла да уточня, но са много пъти. Много отдавна сме почнали. Даже мисля, че още от основаването. Ние имаме снимки, в които бройката на певиците е била 20. Всъщност от 2000 година, може би, 2000 година да сме започнали нашите участия. А вие я акомпанирате? О, да, да. От колко годишна свирите на акордеон? От 7. От 7 годишна свири на акордеон. И... съм работила като детска учителка. Можете да разберете, че в детската градина без акордеона при мен няма как да стане другояче. Било ми е лесно и с децата много лесно се работиш. Освен традиционните детски песнички, учили ли сте ги на български народни песни? Разбира се, особено в детската градина, пък всички празници се правиха. Децата се обличаха в национални носи, пееха народни песни. Индивидуално, групово, дуети. Как приемаха те този факт? По-различно ли е това, че пеят българска народна песен? Не, вижте, има деца, които подчертано обичат народната песен. И не им е трудно да я възприемат. И те се отличават веднага. Даже сега моята внучка я пуснах, като за първи път я пуснах тази година. На един празник тук в село Зая, Трифон Зарезан правих. И ние пак бяхме поканени там да участваме. И тя се справи много добре. Ето това е. Да, вече сме готови, умесено е. Да, вече сме готови с питката. За разлика от останалите, тази питка не се мажи с яйце отгоре. Аз не я мажа. Може би някой... Доста майсторски месите. Кой ви научи да месите? Кой ми научи? Майка ми. На колко години започнахте да месите? 6-7 и криех тавата под леглото, защото се не можех да закрия тавата, дъното на тавата. Сега това тестенци го слагам тук в тавата и го разтилам, колкото е тя голяма. И така, както го почувствам, така го правя. Това тесто може ли да се използва за... Така, ако домакинята има фантазия, нещо да си го гарнира по някакъв начин, освен за питка, чисто за питка. Аз го правя само за питка. Но има подобно тесто, по същия начин, когато е подсладено, вече тогава става друго, стават бабините корабета. Ако го подсладиме, това е приблизително еднакво. Сега, и за да не отлепи питката отгоре кора, да се отдели, аз я казвам така. Щипвате я? Аз я щипвам, дори да се вижда малко от дъното на тавата. Иначе се отлепва
корицата отгоре. И това е вече завършен вид питката, не опечена. Колко време трябва да я пече? Тя бързо става. Сега само мога мъничко така да я намокря отгоре. С кисело мляко? С кисело мляко или с водичка. Това защо се прави? Това пак се прави, за да не се отлепва. И да има хрупкава коричка. Даваме се, да. И вече сме готови. Да я слагаме във фурната тогава. Отварям и казвам, питка, печи се и да не ме изложиш. Необходимото време, което беше нужно да се изпече питката, измина. Да видим сега как изглежда. Да видим. Изглежда добре. Юха е добре. И това е нашата питка. Готова за гости. Бързи гости. Да ви е сладко от мене. Запишете си рецептата. Содена питка. Необходими продукти. Брашно 500 грама. Кисело мляко 1 кофичка. Сол 1 чайна лъжичка. Сода 1 чайна лъжичка. Бакпулвер на върха на лъжичката. Олио 2 супени лъжици. Душата ми е струна на цигулка, докосната от спомени трепти. Сърцето ми е детска люлка, още чувам тихо мама шепне спи. Сърцето ми е детска люлка, още чувам, тихо мама шепне спи. Душата ми е струна на цигулка, докосната от спомени трепти. Сърцето ми е детска люлка, още чувам, тихо мама шепне спи. Сърцето ми е детска люлка, още чувам, тихо мама шепне спи. Все още детството не си отива, как искам старостта да ежи мама. Докато детството е в мен, ще бъда жива, нали казва. Душата бръчки няма, докато детството е в мен, ще бъда жива. Нали казва, душата бръчки няма. Слушам всяка птича песен, във всяко цвет виждам нежен зов. Дори и в моята късна есен помня, що значи думата любов. Дори и в моята късна есен помня, що значи думата любов. Все още детството не си отива, как искам старостта да измама. Докато детството е в мен, ще бъда жива. Нали казва,
душата бръчки няма. Докато детството е в мен, ще бъда жива. Нали казват, душата бръчки няма. С добро настроение и много усмивки, фолклорна трапеза продължава от град Дряново. До мен е следващата участничка, която ще ни представи една интересна гозба. Въпреки, че сега са пости, има хора, които не постят и тя ще предложи именно такава рецепта. Бихте ли се представили и да ни кажете какво ще ни изготвите днес? Ами, Невяна Бейска съм. Родена съм в едно малко селце, близко до Дряново, на 3 км. Дошла съм в Дряново на 10 години. Учила съм тука. След това се ожених и останах в Дряново. Какво ще ни приготвите днес? Ами днес ще приготвя сланина с зелен лук и яйце. Това е манжа, дето сега му казват аламенут. Майка ми, като се върнеха от нивата вечер, уморени, и почват да мислят какво да нагласят за вечеря. И най-бързата манжа е таз. Сланината си я имат, лука си я имат и манжата бързо става. Какво започваме да правим първо? Ами малко олио в тигана. Колко сланина ни е необходимо? Еми зависи за колко хора се гласи. Повече сланинката, след това и повече яйцата и така. Сланинката осолена. Осолена сланинка, извадена от качето, където се слага да се осоли. И с кожичка. С кожичка, да. Домашна ли е тази? Домашна е, да. Да ни кажете как я приготвяте и как я осолявате? Ами, как я осоляваме, като заколят прасето, слагат в съд, имат си специални съдове за сланината и слагат ред парчета, така големи парчета сланина, посоляват, сланината взема солта колкото трябва да си поеми. Тоест не може да предозираме? Не, не. И така... С обикновена сол ли се осолява? С обикновена сол. И така, като седи, не мога да кажа колко време. Колко време трябва да се запържи? Еми така, да се зачерви. Той е силен от вона. Тя започна да се зачервява. Сега ще чупя яйцата, ще ги разбия и след това ще ги сипя в лука и в сланинката и като се запържат яйцата и е готово за ядене. Аламинута е готов. Аламинута, да. Какви са любимите ви яденета, които си готвите вкъщи? Ами, какви? Сега, през пролетта, се готвят от лопуш суп, чорба, прави се с ориз, купривени
ястия. Ей, такива. Продължаваме. Слагаме яйцата. Сол не се ли слага? Не. Сланината е солена. Ако на някой му е безсолно, може да си го посоли. Как се приготвяте за Великден? Яйцата и козунаците са основните неща, но нещо да. По-специфично? Ами, който има, тук има, нали, гледат са и овци, кози, коляци, агнета, козлета. Готово е вече? Да. Нека да видим как изглежда. Ами ето. Някакви подправки слагат ли му се? Не, не. Подправката е от самия лук и се разсипва. Даже едно време го правеха и така, сложат го в една голяма чиния и сипят го и всички от тая чиния ядяхме. Да. Уважаеми зрители, трябва да ви кажа, че уха е наистина много вкусно и който не пости, препоръчвам да си го направи вкъщи. Опитайте го. Аламинут със сланина и зелен лук. Необходими продукти. Сланина 300 грама. Яйца 5 броя. Пресен зелен лук 2 връзки. Олио 50 мл. Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и седмото издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк.
Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балканфолк. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Уважаеми зрители, фолклорна трапеза продължава с следващата ни участничка. Бихте ли се представили и да кажете какво ще ни изготвите? Аз се казвам Надка Колева. На 80 години съм. Нищо трудело ще направим тук, да не остане. Какви продукти ще използвате? Продуктите са ябълки, захар, олио и орехи. Добре, да видим какво ще се получи. Можеш ли да ми разкажеш на времето по празниците, ето сега Лазаров ден, Цветница, Великден, как са се приготвяли, какви ястия са се правили? На село едно време, не от село сме дошли, на село приготвяха, майка печеше козунаци, после манджи готвеше през постите. И ние с нетърпение очакахме да дойде Великден. На Лазаров ден ходихме да лазаруваме. Обличаше ни майка сутрин рано. Умиваше ни, докарваше ни, преминуваше ни с нови чисти дрехи. И ходихме във всички кумшийски къщи. Пеехме, лазарувахме, те ни даваха яйца, продукти. Ни се радвахме, много се радвахме. В кошнички майки слагаше малки кошнички, слагаше ни по едно яйце и след това се радвахме и на Великден ги боядисвахме тия яйца. А нещо характерно в облеклото, някаква по-специфична така, отличителен белек? Да, който имаше по-такива дрешки, по-народни, български, нали, традиционни, с тях се обличахме, с карлянки, с сукманчета. И така, много весело беше, много. Какво следва сега? Навиваме кората. Навиваме кората и я слагаме в тавата. По същия наш. По какви поводи, защото това е постно ястие, пък сега празници, но по какви други поводи правите такива този штрудел? Не 40 дена постихме едно време. 40 дена изобщо, нито сирене, нито мляко, нито месо, само постни ястия да ядяхме. Какви? И от куприва правихме баница, от лопуш, буза правеше майка, правихме попари от бузата. Все постни яденето се ядяха. 40 дена ние с нетърпение очаквахме да дойде Великден, да хапнем нещо сладко. Да? И нещо блажничко. Блажничко, да. Интересно е за бузата. Сега не е така много традиционно да се приготвя в домашни условия. Приготвяше в една делва, приготвяше бузата. Точно по каква рецепта, аз не помня как е правила. Но през постите много ядяхме бузата, така, от бузата попара сме си правили. А от кое село? Къде е характерно правенето на буза? В кое село? От Врачанско. Аз във Врачанско съм родена. Село Зверено се казва. Там е родното място. А вкуса същия ли е като сегашната буза? Моля? Вкуса на домашно приготвената? Не. Друг беше вкуса на бузата на моята майка. Сега може ли да ми разкажете какво ви доведе в Дряново? Какво ме доведе в Дряново? В Дряново ме доведе желанието да работя. Интересно. Да. Аз съм много голямо семейство. Ние сме 4 сестри, 2 братя. Живи и здрави. Да. И нямаше поминък, нямаше работа. И така, с моята приятелка решихме и дойдохме тука. Преди колко години беше това? Много.
сега, ако ми кажете, че тук сте намерили голямата любов. 62 години. Да. Никак не е малко. Стана Ладряновка, на 17 години съм дошла. Да. И тук почнахме работа в едно предприятие, бабчо Кирос се казваше, то вече не съществува. И там се изкара 35 години трудостаж. В групата съм от 15 години, 16-та година карам вече. Но от малка съм почнала да пея. Баща ми беше музикантен. Майка ми много хубаво пееше също. На какво свиреше баща? На кларинет. Свиреше. И ние от дома много си пеехме. Майка, баба, сестрите ми всички пееха. И като дойдох тук в Бачо Киро и там имаше хор и там почнах да пея и след това гледах внуци и когато пенсионирах вече, започнах в Стринавско ехо да пея. Сигурно обичам песните, просто съм закърмена с тях. Какви песни обичате да пеете? Така, кои ви лежат най-много на сърце? Бързите, бавните? Народните песни. Бързи, бавни. По-бързички. Като идвате от Врачанско, донесохте ли тук свои песни, така нещо свързано с трапезата, свои ястия? Учихте ли дряновци на нещо свое? Ами, повечето тук се научихме, защото аз на село имах майка, баба и сестра. Три жени по-големи от мене, които, честно да ви кажа, много не съм готвила на село. Караха не обща работа да работим, за дърва, за вода, за това, нова, но малко неща съм готвила на село. Повечето тук се научихме. От свекървата? Да, не, при свекърва не съм стояла. Той мъжът ми беше отдалече. В стола там, дето работихме, там в стола дежурихме и оттам се научихме на някои ястия. Приготвяме сега последната кура. Да. Колко ябълки настъргахме? Към 1 килограм, малко повечко. То е хубаво да е богато. Да. С какви ябълки по-вкусен ставаш трудела? С киселки, с сладички, сочни, по-дръпчни? По-сочнички да са, да. Едно време и с тиква ги правихме, но тук тиквите много не виреят. Повечето ябълките виреят. Какво следва сега? Сега следва да поръсим горе трудела с олио. Обилно ли трябва да бъде? Не много обилно. Защото след това ще го поръсим с захар, ще го задушиме, да стане мекичък. Фурната вече е загрята. Сложихме вече щрудела да се пече. Пак да повторим за нашите зрители колко време и при колко градуса. Ами около половин час. При 200 градуса. В загрята фурна. Да, загрята фурна. И след като го извадиме, ще го поръсим с захар и с малко водичка и го задушаваме да умекне. А ние, уважаеми зрители, ще изчакаме, за да видим как изглежда готовия щрудел и ще ви кажем дали е вкусен. Бъдете с нас и след малко. 30 минути вече минаха. Да видим готов ли е нашия щрудел и да направим финалните приготовления преди да го поднесем на трапезата. Да видим какво се е получило. Добре ухае. Какво правим сега? Сега ще го поръсим с захар. Белно. Това е един вид сироп, нали? Да.
И аз ще го сиропираме малко, ще пръсваме. Водата студена или топла трябва? Студена трябва да е, понеже студена е топъл. Започва да цвърчи. Студена. Колко време ще престои задушен? Най-малко около 15-20 минути. За да умекне? Да. И да го поднесем? Да. Това е. Ами добре, уважаеми зрители, видяхте как се приготвя. Сега вадете ли си химикалка, за да запишете рецептата. Штрудел. Необходими продукти. Ябълки 1 кг. Орехи 1 чайна чаша. Олио 1 чайна чаша. Захар 1 чайна чаша. Кори за баница 1 кг. Ванилия 1 брой.
се нареди една хубава маса и се сложи греената ракия, хубавото мезе за нея е киселото зеле, което ни позволява да се напиват пиячите. И благодарим, че дойдохте в град Дряново да на заснемете, да ни представите при цяла България и ние сме много доволни, че ни предпочетохте. И ние благодарим за топлото гостоприемство. Надяваме се, че отново ще бъдем ваши гости, ще ни посрещнете така топло и задушевно. И сега, уважаеми зрители, както подобава, ще завършим с песен в изпълнение на Стринавско ехо. Заповядайте, момиче. Музиката.